Има хора на този свят, които съдбата е предопределила да бъдат едновременни творци и личности, способни да предават на следващите поколения знанията и уменията от натрупания опит. Този изключително нужен на обществото талант, да бъдеш в един и същи момент създател и учител, е качество, което притежават богоизбрани хора. Такъв човек, съчетал двете качества, безусловно трябва да бъде всеотдаен на изкуството, благороден и мъдър, влюбен в професията си на преподавател. Защото да носиш в душата си стремежа да запалиш у младите искрата на творчеството, е повече от възвишено чувство. Всичко това важи в пълна сила за художника и учителя Петър Бунарджиев. Народният учител, дългогодишен преподавател и директор повече от 15 години на художествената гимназия за изящни изкуства София, Петър Бунарджиев, е оставил своята творческа следа до днес с отправка към бъдещето. Десетки са неговите ученици, много от които са сред най-изявените имена на съвременните български художници. По повод 10-та годишнина от смъртта му бе организирана изложба с творби на художници, завършили художествената гимназия през 1951-1990 година. Колекцията обхваща повече от 2000 творби. Експонирани бяха около 250 на повече от 50 художника от времето на най-ранния им период, ученическите им години. Немислимо е днес българското изобразително изкуство да отдели от собствената си национална същност учениците на Петър Бунарджиев, започнали като възпитаници на художествената гимназия в София и продължили пътя си като ярки творчески индивидуалности. Петър Бунарджиев беше мой учител преди няколко десетилетия и аз не мога да говоря за него без определено пристрастие. Той беше емблематична личност за поколения български художници. През неговите класове и випуски преминаха много колеги, някои от които днеска са известни имена в българското изобразително изкуство. Петър Бунарджиев умееше да ни възпитава и да ни учи не само като художници, но и като хора. Особено силно беше неговия стремеж да ни мотивира много категорично и много силно в сферата на нашето изкуство, на изобразителното изкуство. Той винаги ни казваше: айде сега, направете така, да видят онези там в академията какво можете. И с такава свойствена само за него –
находчивост и настойчивост ни казваше тези думи, че ние наистина показвахме какво можем. Той безспорно имаше педагогически дар. Особено грижовен беше винаги към учениците от провинцията. В онези 60-те години на изминалото столетие София беше интересна за тях, но не винаги много гостоприемна. Петър Бунаргиев разбираше това и проявяваше бащинска любов и внимание, бащински грижи към тези ученици от провинцията, които не винаги бяха и дояли, не винаги са бяха така и отпочинали нормално, не винаги условията, в които живееха, бяха добри. Тези ученици ще го помнят наистина цял живот. Той имаше амбицията да ни покаже в онези наистина трудни години, когато нямахме достатъчно визуални средства, визуални материали за актуалните процеси в европейското и световното изкуство, той имаше амбицията наистина да ни покаже каквото е възможно като визуален материал, репродукции, статии за художници и школи, които тогава излизаха в художествения живот и работиха. Ние още от тогава научихме знаменитите имена от западноевропейската живопис, които още от тогава станаха задочни учители на много от нас. Петър Бунарджиев искаше да ни покаже колкото е възможно повече от изкуството. Той не можа да ни заведе до Париж и да ни срещне с Пикасо, но очевидно тази дейност му беше много така, имаше пристрастие към тази дейност и той успя да ни срещне с големия румънски художник в Букурещ чрез една екскурзия, носителя на голямата награда от Венецианското биенале, Корнелио Баба. Той умееше действително да ни създава такава мотивация, която ни стигаше не само да кандидатстваме в академията, но и за цял живот. Умееше да нахъсва студентите, умееше да ги стимулира, да ги превръща в едни наистина в най-хубавия смисъл на думата амбициозни млади художници. Изключително ценно нещо, което той успя да ни да създаде, това беше, че освен, че ни учеше на живопис и рисуване, той практически ни учеше на всичко. Той беше и голям възпитател. Той възпитаваше на висок човешки морал, възпитаваше ни на достоинство, възпитаваше ни на любов, обич към всичко родно и не само в изкуството. Поради всичко това, колегите още от тогава хранеха една огромна обич, една огромна любов към Петър Бунарджиев. Десетилетия наред след това негови фрази, изпълнени с присъщата му неходчивост и чувство за хумор, се повтаряха като приятен мелодичен рефрен от стотици негови ученици. Наистина и до ден днешен тази любов към Петър Бунарджиев не отминава, не отшумява. Бачо Петър, както всички го наричаме, беше наистина народен учител. Неговото име ще остане завинаги в историята на художество, не само на художествената гимназия, но и в нашето изобразително изкуство, като художник-живописец и най-вече като учител, като творец на творци. Петър Бунарджиев е роден в град Сливен на 14 юли 1921 година. През 1952 година завършва художествената академия, специалност живопис
и постъпва на работа като преподавател по художествени дисциплини в новооткритата художествена гимназия в София и е един от нейните основатели. През 1971 година е назначен за директор на училището. В своята биография той споделя: «Старал съм се учебно-творческия процес да поставя на научни основи, да се заработи с нови форми и методи и се създаде творческа атмосфера сред преподавателския колектив, да се изработят нови учебни програми. Училището заработи като голяма творческа лаборатория и на 4 годишните прегледи на училищата по изкуствата, организирани от Комитета по култура, училището показа своите високи творчески постижения в областта на изобразителното изкуство», споделя Петър Бунарджиев. За големия му принос са му присъдени званията заслужил учител и народен учител, носител е на ордена Кирил и Методий първа степен, 1300 години България на много отличия. Като член на Съюза на българските художници е участвал в много общи национални изложби. Негови картини са притежание на Софийската градска художествена галерия и галерии в страната и чужбина. Рецензент и редактор е на учебници и помагала, посветени на художественото образование и просвета. Възпитал и обучил е 30 випуска даровити млади българи. Петър Бунарджиев е близък приятел и със студент на Христо Явашев. Този маслен портрет на Петър Бунарджиев е рисуван от Христо в студентските им години. Беше педагог по душа, изцяло погълнат от работата си в художествената гимназия като творец и като учител. Тази работа продължаваше в цялото му свободно време, даже и в къщи. Споделяше непрекъснато онова, което се върши там. Той не само обучаваше учениците, той ги възпитаваше. Аз съм се учудвала много пъти с каква целодайност се отнасяше към проявите на учениците. С часове, с пълно вживяване е разказвал за някакъв ученик, който извършил нещо и мислеше как да му се помогне по най-добрия начин. Той се подготвяше много за работата си в училище. Много четеше, много литература купуваше. Задължение за него беше след всяка заплата, заплати се получаваха два пъти в месеца, първо да обиколи книжарниците, да купи всичко ново за изкуството и по педагогическите въпроси и след това се прибираше в къщи с останалата част от заплатата. Това беше редовно всеки 15 ден. Четеше, това беше неговия живот, неговото най-голямо удоволствие. От отзивите на много родители и ученици аз разбирах колко те са доволни от него и колко добре се справя с работа си, и това, разбира се, ми беше приятно. Нашия син Влади от малък, от 2-3 годишен, рисуваше. Всяка минута, когато не играеше, той вземаше моливчета, винаги имаше лищчета, моливчета, боички и рисуваше. Даже на 5 годинки в списание семейство и училище му отпечатаха рисунка след един конкурс за малки деца.
Аз се вълнувах, че баща му не го занимава и много пъти го заговорвах, бе това детенци рисува, защо не го занимаваш. Той непрекъснато ми казваше рано и още и веднъж ми обясни, че не бива да се убива чувствителността на детето. По-късно трябва да започне обучението. И наистина обучението започна, когато се подготвяше за ученик в художествената гимназия. Жалко, че учебната работа въобще поглъща прекалено много време и му оставаше малко време за творческа дейност. Но той живееше с нея и при всяко излизане по планина, край реки, той беше винаги с статива, с платното, с кутията, той се рисуваше, аз се занимавах с детето и така той успяваше и да твори. Но цялата му енергия беше в учебната дейност. И ще повторя, той наистина беше педагог по душа. Ценен документ е и писмото на Димитър Казаков, Нерон, което е обращение към всички преподаватели от художествената гимназия от времето на Петър Бунарджиев. Спомнете си, скъпи учители и съученици. Преди 30 години ние дойдохме в София да открием художествената гимназия, напуснали родните си села, приятелите, спомените от войната, страха и гладуването, дървените обувки и купонната система с физическа работа и тежко физическа работа, черен хляб. Но нещо сияеше в очите ни. Това беше очакваното идващо време. Бъдещето, което сега в момента е една реалност. С годините дойдоха един по един много учители. Те гледаха на нас не само грижовно, но и с онова респектиращо чувство. Не се знае кой ще е големият творец. И така те проявяваха най-често уважение към по-слабия ученик, което бе за мене трогателно. Аз като си бях все слаб, разбирах интелигентността на тези невероятни учители, слели своите мечти с нашите детски. В тези учебни часове нямаше насилственост, грубост или форми унизителни, а възрожденска почтенност и наслада. Подпис – Великият Казаков. Годината 1951, лето 681. Основното нещо, което ме научи баща ми, това беше да съм честен и трудолюбив. Вече като минаха години, аз си давам сметка, че той всъщност много майсторски е успявал да ме насочва така в живота, без да ми се бърка, да ми казва какво да правя. Той просто се умяваше да ме накара да мисля и вече с леко насочване аз откривах нещата. Същото нещо беше по практиките си спомням, като ходехме. Той заставаше пред нас и започваше да ни обяснява. Това се прави така, това се прави така, това се прави така. Обаче казва, това го правя аз така. Вие ще го правите по друг начин, всеки както го чувства. И едно от нещата, които всъщност беше най-съществено, че той уважаваше вътрешното аз на всеки художник.
или бъдеш художник, все едно. Той така те настройваше, че всъщност ти откриваш себе си, а пък виждаш за какво става дума. И всъщност най-големите уроци бяха в Ленинград, в Ермитажа, примерно. Той там ме въведе в историята на изкуството. Обясняваше ми за всеки автор подробно за какво става дума, а освен това ми обясняваше и как се прави. Това за мен беше нещо изключително тогава. И аз придобих съвсем друго отношение вече към изкуството. Другото нещо, което беше много важно, че той се умяваше да ме насочи да се вживявам в това, което правя. Не да го правя механично, все едно, че е някъде. Просто трябва да се... Той това ми казваше. Вика, трябва да се живееш, да го почувстваш, а ако не го почувстваш, по-добре не го прави. И това беше не само с мене, а с всичките ми приятели, защото той се умяваше. Говориме си съвсем свободно. Той много държеше да сме информирани и да не сме прости, дето има една дума. На тия неща много държеше. И другото, което беше, ненавиждаше, примерно, кражби, скандали, всичките тези неща, просто беше нетърпим към такива неща. Та, в общи линии той всъщност успя да ми покаже къде е пътя, без да ми обяснява къде е осевата линия, къде е другата линия. Всъщност това му беше най-голямото умение. Рисували сме заедно безкрайно много пъти, където сме ходили на почивка и на това. Той си носи статива, аз след него, вече като ученик, не като дете. И сме говорили дни и нощи, кое как се прави, що се прави така, как би могло да бъде по-добре. Всъщност това, дето казват, в спора се ражда истината. Ние общо взето житейски така го постигнахме, не само аз с него, много мои приятели по същия начин. Спорейки, ние откриваме за себе си неща, които иначе въобще не бихме се сетили. Просто той умееше така да те постави, че да може ти заработи мисълта. И заради това основните неща, така, които бяха, едно от основните беше, той каза, трябва да знаеш какво обичаш, в какво вярваш и към какво се стремиш. И той не случайно какво обичаш го слагаше на първо място, защото той общо взето обичаше всички, които се занимават с изкуство и които се трудят. Видели я, че почваш да клинчиш, да се измяташ, той вика, добре, до тук няма какво да се занимаваме. Не е за тебе тая работа. Та, в това отношение мога да кажа, че той ме създаде всъщност, нали, като човек, който обича изкуството и който е преден така на труда и на истината. Десетки ученици на художника Петър Бунарджиев са му казали благодаря приживе и посмъртно. Той заслужава това, а бъдещето го потвърждава. Нека и този филм,
бъде нашето благодаря към един от строителите на българската култура.